И те личичките да се къпат. Гледай си ги там, къде отиват в края. Ето. Хората вече се почват да идват на плажа в първия ден. Малко по-топъл, 22 градуса. Ей, сега ще ида там. Там горе на върха са щъркелите. Ето го, това са лебеди, чайки. Горе. И сега тук ще сляза. И така. Тия скали. И ще видя, така, това е така. А там. И ще снимам.